нека ти задам един въпрос. Ако на един кей са кацнали 5 чайки и едната от тях реши да отлети, колко чайки са останали на кея? 4, може би ще кажеш. Не. На кея са си останали 5 чайки. Да решиш да отлетиш и наистина да отлетиш са две коренно различни неща. Независимо от широко разпространеното противоположно мнение, намерението да сториш нещо не притежава абсолютно никаква променяща сила. Петата чайка може да има намерение да отлети, може да е решила да отлети, може да си говори с останалите чайки колко прекрасно нещо е летенето, но докато сама не размаха крила и не се издигне във въздуха, тя продължава все така да си стои на кея. Между нея и останалите 4 чайки на практика няма никаква разлика. По същия начин не съществува разлика между човек, който възнамерява да живее по различен начин, и човек, на когото това изобщо не му минава през ума. Мислил ли си някога колко често всъщност ние съдим за себе си по намеренията, които имаме, докато за всички други хора съдим по техните реални действия? Намеренията без реални действия са обида за онзи, който очаква най-доброто от теб. Това беше откъс от книгата "Проницателят" на Анди Андрюс. Горещо ти я препоръчвам. Есенцията на тази книга е винаги да изискваш да даваш най-доброто от себе си. Наскоро чух, че хората са възнаграждавани публично за неща, които правят, когато са сами. В това видео ще разбереш защо е толкова важно да предприемаш физическо действие, за да проявиш нещата, които искаш в живота ти. И защо медитациите, утвържденията и мечтаенето не са достатъчни, за да постигнеш желаните от теб резултати. Башар казва, че действието е езикът на физическата реалност. Нека повторя. Действието е езикът на физическата реалност. Какво означава това? Означава, че всяко физическо действие, което предприемаш в своя живот, оказва влияние на преживяванията ти в него. За разлика от други учения, в които се набляга на мечтаенето и визуализацията, своето Башар се фокусира върху предприемането на конкретно физическо действие. Да, визуализацията е изключително важен елемент, но не е достатъчна. Тя помага да повдигнем вибрацията си до съответното ниво, за да станем видими за проявлението, което искаме да преживеем. Но щом достигнем до конкретно вибрационно ниво, трябва да се откажем от специфичния образ от визуализацията, но да задържим чувството на въодушевление и радостна възбуда. Това е ключът. Поддържай състояние на въодушевление, без да настояваш на конкретен резултат, за да може Вселената да ти даде нещо още по-добро от това, което ограниченият ти физически ум може да си представи. Другия важен момент е, че нашата реалност се формира от нашите убеждения. Много хора казват: ще повярвам нещо едва след като го видя. Но всъщност реалността работи на обратния принцип. Ти може да видиш нещо само ако първо вярваш, че то съществува или поне е възможно да съществува. Затова първо повярвай и след това ще видиш. Всичко, което можеш да си представиш, вече съществува, но се намира на различна вибрационна честота от тази, на която си ти в момента. И за да можеш да го възприемеш, видиш и преживееш, трябва да си на неговата вибрационна честота.
Няма как да чуеш музиката на радио 101 МГц, ако си на радиостанцията на 89,7 МГц, нали така? Трябва да смениш станцията, т.е. честотата. Или както Башар често ни напомня, ти не можеш да преживееш реалност, на чиято вибрационна честота не си. С други думи, трябва да предприемеш някакво действие. Трябва да демонстрираш поведението си в реалността, която казваш, че предпочиташ, като действаш като някой, който вече живее в такава реалност. Защото някой, който живее в такава реалност, не би стоял и наблюдавал как се случва нещо, което противоречи на тази реалност, без да предприеме никакъв вид действие по въпроса. Така че ако не предприемаш никакво физическо действие, ти не демонстрираш, че действително живееш в този тип реалност. Не може да се преместиш в тази реалност, след като не притежаваш нейната вибрация. Това противоречи на законите на физиката. Сходните неща се привличат. Разбираш ли? Например, не може по цял ден да говориш или да пишеш, че искаш да живееш в свят без боклук и в същото време да подминаваш боклука в твоя квартал, като си казваш, че след като ти не си го хвърлял там, то не е твоя работа да го събираш. Също така няма да постигнеш нищо с постоянно критикуване и осъждане на тези, които замърсяват. С приказки и критика не се почиства, а с конкретни, позитивни, физически действия. Почиства се с навеждане и вдигане на боклука от земята и поставянето му в кофата. Без значение, че този боклук не е бил хвърлен от теб. Защото боклука може и да не е твой, но реалността, в която той съществува, е твоята. И ако не искаш да има боклук в твоята реалност, наведи се, вземи го и го изхвърли в кофата за смет. Защото така би се държал някой, който живее в свят без боклук. Би се грижил чрез физическите си действия да няма нито една хартийка на улицата. Много се радвам, че все повече организации в България почистват горите и планините ни. Хубаво е да бъдем осъзнати за боклука, който създаваме, и да се стремим да сме в баланс и хармония с околната среда. Затова, моля те, поставяй боклука на правилното място. Благодаря ти. Сега разбираш ли защо е толкова важно да действаш, а не само да говориш за нещо или да си го представяш? Защото ако всички само се оплакват колко е мръсно, но никой не почиства, как точно ще се получи преместването на боклука от улиците в кофите за смет? Ето още един пример за това колко е важно действието. Да речем, че искам да си купя нова кола. Мечтая си за нея, визуализирам я, разглеждам обяви и гледам YouTube видеа, свързани с точно този модел. Но, ако не предприема физическо действие под формата на телефонно обаждане, подадена обява, отиване на оглед на колата и в крайна сметка самото и закупуване, тя ще си остане само блян за мен. Ще остане само една мечта. Просто идея да имам нова кола. Но всички неща, които са около теб, са се появили първо като идея в нечия глава. И този някой след това е предприел физическо действие, за да създаде този продукт или услуга. Да го прояви в материалния свят. Така са се появили столове, маси, компютри, коли, самолети, интернета и т.н. Все неща, които използваме ежедневно и без които вече трудно бихме могли да си представим нашия живот. И ако никой не беше предприел физическо действие, за да премести тази идея от нивото на мислите си в физическата реалност, сигурно още щяхме да живеем в пещери. Благодаря на тези хора, че са били достатъчно дръзки да последват вдъхновението си. Така че, действай и виж къде ще те отведат действията ти. Винаги следвай пътят на най-малкото съпротивление. В поредицата видеа за формулата на Башар описвам подробно как да действаш по посока на своето въодушевление
без да настояваш за конкретен резултат, защото самото настояване е ограничение. Тоест, ако по време на твоите действия ти срещнеш препятствие, това съвсем не означава, че трябва да спреш. Приеми това като знак, който ти сочи да тръгнеш в друга посока. Виж коя друга възможност, прямо която можеш да предприемеш физическо действие, съдържа въодушевление за теб и се намира на пътя на най-малкото съпротивление и тръгни натам. Използвай знаците по пътя си като обратна връзка, за да коригираш курса си на движение, а не като причини и оправдания да се обезкуражаваш и отказваш да действаш. Точно така, както пилотите на самолета постоянно проверяват радара, за да видят дали се движат в правилната посока, за да изпълнят курса си. Ако, например, поради силен вятър, самолетът се отклони от курса си, пилотът леко ще коригира посоката на летене, за да може да стигне до нужната дестинация. Пилотът не се тюхка и вайка, че вятърът е отклонил самолета и олеле, какво ще прави сега, нали? Не. Той използва тази обратна връзка, за да върне самолета отново на правилния път. Разбери, че няма грешен път, защото ти си пътят. Без теб няма физическа реалност. Без теб няма твой живот. Каквото и да направиш и както и да се отклониш, ти винаги си защитен и винаги можеш да научиш нещо полезно от тези отклонения. А щом нещо ти е донесло познание и мъдрост, значи то не е грешка, нали? Както се казва в една поговорка, добри решения взимат тези, които имат голям опит. А голям опит се придобива благодарение на доста лоши решения. Затова успокой се, защото, както казва Башар, ти си вечно същество и ако не успееш да научиш нещо сега, ще го научиш по друго време. И така, да се върнем на важността на физическото действие. Както и преди съм казвала, висшият ти аз организира всички срещи и ситуации в твоя живот, в зависимост от темата, която си избрал да изследваш. Той обитава едно по-високо измерение и вижда всички времеви линии и възможности за теб. Комуникацията, идваща от висшият ти аз, се проявява в тялото ти като чувства на вдъхновение и страст. И когато ти последваш тези чувства, предприемайки физически действия в посоката, в която те сочат, така ти казваш на висшия си аз: чувам те, доверявам ти се и следвам напътствията ти. Така действаш като цялостно същество, а не само като отделена част. Да живееш живота си отделен от висшия си аз, ще ти донесе само напрежение, мъка и стрес. Позволи му да те води и животът ти ще се промени изцяло. Предприемай физически действия всеки път, когато почувстваш вдъхновение. Да речем, че докато си седиш пред телевизора и хрупаш чипс, изведнъж ти се появи силно желание да отидеш в близкия парк. Обаче ти не го правиш, защото те мързи. Чрез бездействията си ти показваш, че не разбираш посланията от висшия ти аз. И ако ти не следваш посланията му, той защо ще ти праща повече, след като ти очевидно не разбираш езика му? Отивайки в близкия парк, вероятно си щял да чуеш полезна информация или си щял да срещнеш важен човек, който е щял да промени живота ти в позитивна посока. Ето защо е важно да действаш по посока на вдъхновението си, без да настояваш за конкретен резултат. Защото ти нямаш никаква представа какво може да се случи и каква интересна среща ти е организирал най-добрият ти приятел, твоят висш аз. Това, което за физическият ти ум е таванът, за висшият ти аз е едва подът. Ти няма как да знаеш как нещо може да се случи, кое е най-добрият вариант за теб, защото физическият ти ум не е устроен да възприема такава информация. Той просто не е създаден за това. Неговата задача е да приема информацията от висшия аз, за да можеш да я въплатиш и преживееш в физическата реалност чрез конкретни физически действия. Така че,
Приеми това като покана да предприемаш действия по посока на тези чувства – страст и вдъхновение. Следвай чувството, действай спрямо него и виж къде ще те отведе. Повече информация как да правиш това може да научиш от видеото в 4 части, озаглавено "Формулата на Башар". И така, вярвам, че след всичко казано до тук, осъзнаваш колко е важно да предприемаш физически действия. Ако аз никога не бях предприела действие да приложа на практика учението на Башар, а само си го слушах по цял ден и си казвах: да, доста интересно инфо, животът ми нямаше да е същият, а ти нямаше да ме гледаш сега. Така че действай. За това си избрал тази реалност, за да имаш физически преживявания, а те се създават с физически действия. И ако видеото ти допадна, сподели по социалните мрежи, удари един палец и се абонирай за канала. Това ме мотивира да продължа да правя такива видеа. Благодаря ти от сърце. И ако имаш нужда от допълнително разяснение или помощ с прилагането на тази информация, свържи се с мен и ще се радвам да ти помогна.